Здравейте, аз съм Алекс, днес ще играем War Thunder с моят приятел Атанас. Здравейте. Ще играем едно в едно на ето тази карта. Да си признавам, наук съм за първи път играя, той реши да ме смачка, но както и да е. Спокойно ще се научиш. И да започваме. Да, пето зарежда. Пишете като коментарите дали предложения за някакви игри да играем. Така, оле, какво е времето? Що избрах такова? Оф, ужас. Аз как почвам да лета? Еми, да си W и то горе вляво трябва да се увеличат процентите. Там да пише ТХР. И просто задържаш го, за да се взе максимална мощност и просто излиташ. Ако имаш колесник, натискаш Г, за да го прибереш. И излиташ. Така, стигам към теб. Не дейска ми повторите, защото после някакво правиш, като се свършат. Трябва да се връщаш в базата. Добре, това не знам. А ти къде си? Еми, аз съм в моята база и сега лета само напред, за да те намеря. Ти ще ми видиш името, с червено. Ще пише, аз ще го видя също с червено и съм без трепен. Тук виждам някакви ракети прехвърчат. Да. От нашата база стрелят. От нашата база стрелят. Аз ще виждам, защото тук много дъжд. И през кабината ли ще мога да си? Ти в кабината ли си? Или отвън? Отвън съм надърли, не знам как. Натисни си В, докато се прехвърли в кабината. Видя ли? Влезе ли? Добре. И аз виждам тук прехвърляш някакви ракети. Така ще дигнем от 2000 метра височина. Тъй като падне някой, да има повече време за реакция. Че го, малко по-силно можеш да говориш. На 800 съм. Аз съм на 1300 почти. Вече съм на 1400. Пише някакви глупости. Какво ти пише? Не знам. Като тя нагоре. Ами гледай си скоростта. То е под процентите. Ако ти падне под 170 и излиза един надпис на екрана. Critical Speed, какво беше? Да, Critical Speed, Push Nose Down. Просто сваляш малко надолу. Аз съм на 1200 метра и те чакам. Какво? На 1200 метра съм. Да, добре. И сега не мога да те намеря още. Мамо! Ще спръз малко клипа. Добре, ето и отново. Така, сега търся ботче, за да му разкаже играта. Аз съм на 1900. Айде слизам на 1200, аз не мога да скача повече. Да, добре. Ей, сега. Аз съм на... Оле, аз ще съм почти дошъл. Добре, лети само напред. Аз съм там на рекичките, дето са. На реката съм аз. Да ти задръж М, за да си видиш картата. Малко пред рекичките съм. Значи на 1200, така ли? Виждам самолета. Къде сега се виждам? То това да е базата. Човек. Оле, добре, аз съм да... Са тъпълба. Погледни ляво. Задигнах нещо. Къде си? Обстрелвам те. Виждаш ли патрони прехвърчат? Не. Се видях! Елми. Гадно, че много гадно. Виждам копс. Изпадам в копс. Къде си е? Не виждам. Скачам съм много. Какво става, човек? Аз не виждам нищо. Дезориентиран съм. Се върта като... Само да намеря.
Само те намеря. Опа, ето та. Те убил ми. Няма да се справя на време. Елата фрасна. Да бе, по кой стреляш? По въздуха? Да, аз останах с колко впечатление. А човек стоя на мястото гръмна. Да. Добре, пробай си ти. Оле, сме 300 метра, разбивам се! Ще падна. Аз паднах. Аз не. Умря ли? Човек, искаш ли да излезам от тук и да отидем някъде, защото времето е много гадно. Ти сега ще се съживиш. Ами, мога да се съжива, но искаш ли да се махнем от тук, аз ще спра видеото, за да мина в друга такова. Хубаво. Добре, спира видеото, ще се видим след малко. И ето ни отново с друга карта, защото старта беше гадна. И само дето се разминахме веднъж и кой умря? Той умря. Казва се сега поводителя. Да, защо? Ти ще виж сега. Това беше чист късмет, защото не виждах нищо. Не знам за теб, аз нищо не виждах. Сигурно и ти си не си виждал, но... Аз те гледах. Добре, започваме след една секунда. И времето е идеално, сега ще видиш ти. Айде газ. Едно в едно тук, нали? Сега ще видиш. Само да те намеря, ще видиш ти. Бъдната графиката нещо. Що, какво ти е? Има някакви супер гадни черноци. Той на Warface ти е така. Нищо, ще свикнеш и тук. Добре, сега поне лаги ли ти или? Добре, това е важното. Добре. Игра 2-4 FPS. Аз съм с 20 и нещо. 21 и 2. Така, аз се дигам на 1000 и нещо. Ще пусна малко пушек, за да разкрася малко. Пушек се пушка с Л, английско. Ел. И просто натисни нашо С и се оглеждаш настрани. Виждаш ли? И така е много по-лесно да откриваш врага. Така аз съм почти на вашето А. Където е? Аз съм на 300 метра, я нагоре. Къде съм на 500. После ще пусна с бомбардировач, за да видим. Аз съм супер бавен, не разбирам. С колко километра в час? 122. 122? Аз съм с 240 човек. Аз съм с друг самолет. Да. Нормално. Чай с пъртол пушек. Това съм го спел. Това безкрайен ли ти е? Да. Постоянно си летиш, ама ще се издаваш. Да. Опа! Това са артилериите, бе. Викам, че това си ти някакъв черен облак тук. Да, не е честно. Те твоите ме обстрелват, ама не мога да целят. Я да се огледам по-добре. Къде? Да, и аз съм там, аз съм точно на Ато. Аз не съм минал и половината път. Кой да ще намеря? Аре, идвай не само. Идваме, само те намеря. Отивай към нашите бази. Идвам. И ракета ли ме обстрелват? Аз стига, бе. Какво е това? Колко метра височина си? 1300 и 400, извинявай. Добре, има толкова ще се срещна. Аз ще видя и без това. От всяка да ме обстрелват, какво ще видиш на видеото? Леко става, хвърчат ракети. Даже могат да оцелят. Я да ги подраза малко. Ще игра с ръка на Дайлан Флис. Какво? Виждам. Сега ще видиш. Само се прицеля. Не завивай!
Аха! Мали! Да знаеш как се разминахме. Не знам. Отраска ми кабината, човек. О, ела зад мен, ела. Къде си, бе? Зад теб съм. Само ела да почне да ме преследваш да виж какво ще стане тогава. Не те виждам. Виждам. Къде си, бе? Аха! Свършвам какъв. Тук имам сега. Как шит, нищо не виждам. Така 330 км в час. Аз съм с 200 нещо. Ми пише, че съм с твърде голяма скорост. Ау! Ау. Шит! Ела. Няма да бягаш. Някъде ходиш. Тук е само небе. Не те виждам. Под теб съм, нормално да не ме виждаш. Къде? Под теб. Как кажа, какво да случва? Махам пълна тяга, че ми прегре масло и всичко. Аха, няма да се бъкш. Къде си, бе? Иска се забавам. Човек, в момента обикаляме в кръг. Аз изкачвам малко нагоре. Кой цепне? Дали се целше ли патроните? Избавник. Да. Никой не е казал. Как те пострелват. Обърнам самолета, обърнам самолета. Да, така ела. За тази игра. Аха, виждам те. Стига си ги бъгъл. Ти не мога да целиш, човек. Ето ще стана малко на едно място, да мога да хитнеш един път. Аз вече так хитвам веднъж. Аре, бе. Абе, я. О, хит. Опа, Хит, ама дърнци. хитивка. Това е чудно чудесата, не може да по-бързо. Така. Аз съм настроил да са безкрайни горивото и патроните. Така. Да. Маля и кръвта. Някой ме обстрелва. Някой съм аз, защото сме само ние. Сега ще тън дойдета блъсна. Не ми пусне този бял пушек. Опа, изпреварихте без да искам. Къде си, бе? Те в момента съм под теб. Спрям, видям къде. Сега съм похванах. Бе, сега съм стрелил. Аз ти видях. Се разбия! Добре, измъкнах се. Те сега ще долу. И измъкна ми се. Ще аз хитна. Отдолу те разбия. Да направя парченца. Знаеш каква ми е ужасна графиката. Мен ми е много хубаво. Аре, ти няма ли да умреш, дай да сетне. Дай сетне. Късмета на музика. Само това много да кажа. Драги зрители. Вау! Стрелям от 1 километър. Самолета не ми правеше. Ти си го пускал, знае какъв си любител си. В момента карам с 330. Пише ми, че на 184 се не повише. Крайно време вече да умираш.
Аз по-добре се издигна малко нагоре, защото... Де сега момента? Право на мощност! Оле! Зави! Оле, добре, че завих, защото... с А и Д завиваш по-добре. Пробвай. Имаме 45 секунди, а не. Оле, пак за малко се праснах. Ти така летиш срещу мен. Не съм, че съм тъп самия, той иска и да ме разби. Много драги зрители. Винаги мамо. Винаги. Оле, пак ми отраска кабинета. Стига, човек. Ще ми потуши самолета ръка. Знаеш колко струва? Не. Цели 5000 сребърни лъвчета. Представяш ли си колко е много? Да, аз имам 250 на нищо. Има 5 секунди елата в нас, да. Трябва да го увелича. Добре, спирам клипа, ще се върнем, когато започнем нова битка. И ето ни отново с същата карта. Този път аз гледай сега отгоре, ти излизат няколко самолета, преди да започнеш, над картата. Видя ли? Да. И там си избираш. Аз имам 4 в момента. Аз имам 3. Да, защото още в началото, че като купиш ще ти излязат повече. Така, аз съм на 3000 метра височина. Аз още не съм почнал. Идеално. Тъква ще те хвана. Само си дава малко звука. Както виждате, пълен честник. Аха. Нещо така е по-добре, предполагам се чува по-добре. Така... Ама бомбардировачите винаги ги спалват във въздуха. Извинявайте. Така... Движа се с бомбардировач с 37 км в час. 152 и не мога да развия повече. Еми, с Витов самолет. Той мой е Витов, ама двигателите са... този път теб ще обстрелват. Айде сега да видим. Защото Ато е синьо, на теб ти е червено. Значи те са мои. Сега ще видиш ти какво е да те обстрелват от всякъде. Макар че не ме оцелиха, не? Чудно ме колко ли е дълго видеото. Сигурно има към 10-15 минути. Така... Интересно е по кой стреляш, ако не е тайна. Да, знам, по въображаем враг. Вау, защото не може да се убиеш друг. Човек, аз съм вече настъпвал в твоята половина. И ще превключа на гънър, за да ми е по-безопасно. Почнаха да ме обстрелват. Но те няма оцелят. Пълни капаци. Предупредих се. Яре, къде си де? Аз съм вече почти на твоето летище. Не знам. Дори ти виждам надписа. Това е аз така. Да не би да съм много високо. Ме пострелват. Вече съм на твоето летище. Я върни се малко назад, аз ще снижа.
1000 метра височина. 1000, аз съм на 2000 ще съм. Да. Та да има малко предимство, кога това бомбардировач. Аз се избирам на колко да съм. Така, я се огледам. За неприятели. Човек, още не те виждам. Добре, 500 км в час. 500, аз съм със 100 и нещо. Вече съм на 1700, трябва да видиш. Аха! Аз съм стрелвам от половин час, не мога да се стрелвам. Ти не мога да стигнеш. Ама куршумите ми могат. Стига на това цена, не. Ами, сега ще видиш. Ама бомбардировач, той има картешница. Айде! Хитнахте. Мен ми изписа. Къде си? Обстрелвам те. Погледни вдясно. Долу си ми далече работа цела. Аз ще обърна. Учи. Учи. Какво правиш, бе? Аз мога да се призба. Топа само ще катапултира. Какво е това? Да, те сами се катапултират. Аз мога да го призба по самолета. Ще спре. Стига не! Второ като заради другия самолет. Добре, ще се върнем след малко. И ето ни отново в операция Убията нас. Виртуално. Така, последния път беше успешен, защото този новак още не знае как да се оцелява във въздуха. Я ти концентрира беше да ти е смачкан самолета. Можеше, ама не беше, нали? Нали тъбо? Човек, аз имам картешница отгоре, почти те размазах. Ако не се беше обърнал, щях да ти разкаже играта. Този път никой няма да обстрелват. Не, те ще обстрелват. Слизам на 1500. И 700, айде. Това вече си виждате ли го? Какво? Аз още не съм почнал, а той вече слиза. Това се нарича... Човек бомбардировач ще ги спуска и винаги ги спалва във въздуха. Да си купиш и ти. Да си купа. Не е много. Ето, вижте, имам картешница, той няма. Тихо. Да спра клипа. Аз слизам под облаците, защото не виждам нищо. Така. По-добре. Още малко слезва. На 1400. Така. Долу. Сега намалям на 50%. Игра с 9 FPS, дами и господа. Не знам. Аз играя с 30. Връщам се за Майнкрафт. Където аз играх с 9, той с 40 и отгоре. Така че... без сме квит. Така, само ви ела.
Айде, аз съм вече на моето А. Колко време трябва да се чакам? Аз съм на половината от пътя. И аз съм на половината, но случайно не те виждам. На половината от пътя до твоето А. Аха. Сваляме. Значи, скоро трябва да се видим. Въпросително се увеличи на 21. Да, браво. Тя се още малко по-ниско. Опа, виждам те. Виждам. Изчезна ми. Виждам те. Хитвам те тук наведнъж. Ако го стреляш, дали искаш пак да те разбия. Аукай. Още един хит ти направих. Аз поне един хит. Оп, започва да пушиш. Свърши патроните! Не! Зареждай по-бързо. Така. Че то пуши. Трябва го... Пушиш черен дим. Да те светна. Аз пуша зелен. Вече го спрех. Така. Това беше ти. Хит. Сега е моят. Хит. Оп, още един. Целите. Хит. Ама по мен. Сега обръщам да почвам с картечката на бомбардировача. Добре, що искаш с задната? Чакам те намеря. Ох! Някаква артилерия ме обстрелва. Имам две бомби, ще ги пусна, за да не ми тежат. Стигаме тук и бомбите ли тежат? И тежат. Пусна ги. Как ми лаги и шеството са? Само се движи по мен с бясна скорост. Аз сбивам тук. Как ме струва? Аз правя лупинги. Прави си, след малко ще правиш лупинг към земята. И в момента това правя. Ама, друга смисъл към земята. Юху, фърчат патрони към теб. На каква височина ми е интересно. Оле, една ракета ми префърча току-що през, т.е. зад крилото. Е пълна мощност. В момента 300 и почти 400 км в час си те настигал. Пускам и тия бомби. Само това стреля, поне предупреждава, че сме център. Аз съм към Джеки Чан, да спя от ударите му. Ще как ме стреля. Ома ти си отпред. Добър ден. Спомни си отзад.
Така, сега ще се сложи живота. Да знаеш как се разбирахме. Видях, защото бяха близък. О, в обстрелът от земята! Мен! Я не пусна бомбите. Да се зарадват малко. На новогодишният подарък. Ох, оцелиха ме. Ай! Много метра от земята и изведнъж. О, крилото ми се разби, много да е тук. Ага, сега и аз обстрелвам. Ако мога цела. О, 350 км в час и наближава. Стой и се разбиха. Yes! Сега ще кацна. До теб. Виж, прилитам на теб с зелен пушек. Яху! Яху! Ей! Айде, лупинг! За радост! Радост! Сега ще пусна бомби. Дали да се призема? Не. Сега ще бомбардирам твоите. Поне да елиминирам малко конкуренцията. Така, приготвям се бомбата. Пускам. Не видях. Нищо не пише в чата. Охо, унищожих един танк. Аз пък сам се убих. Искам да пробвам лупи и това нещо. И последния ми самолет вкарвам в игра. Ми не можеш. Защото много се забавих. Победа! Ще продължим след малко. И това беше клипът е качен на Facebook страницата ми. Там ще може да коментирате, да давате съвети и да харесате. Линк към играта ще бъде изложен там. Само да ти кажа нещо, че това не е Facebook страница, а Facebook профила ти. Да, и същото. Обърках се. Така, ако харесате във Facebook профил ми това видео. Линк към играта ще бъде даден точно там. И това е. Довиждане от мен. И от мен. До скоро.